Здравейте! В предишните видеа ви показах как да направите разсъд и как да се грижите за него. 15-20 дни по-късно разсъдът е готов за пресаждане в по-дълбоки съдове или, както се нарича, готов е да се пикира. Разсадът е готов за пикиране тогава, когато втората двойка листа, или така наречените същински листа, са изникнали и самия разсад е достигнал до около 10 см височина. Моят разсад вече е готов за пикиране и днес ще ви покажа как да направите това. Принципът е, че колкото по-навреме се пикира разсада, толкова по-богата реколта можем да очакваме по-късно от него. А сега да се захващаме за работа. Изберете по-голям съд, работна саксия, познатата ковичка от кисело мляко или друг по-дълбок съд, в който доматите ще развият здрава и богата коренова система. Ако няма, направете достатъчно отседни отвори на дъното на съда, за да осигурите добър дренаж на почвата. Напълнете съда на 2/3 от вместимостта му със специализиран торф за разсади, който се отличава с фина структура и съдържание на влагозадържащ елемент. И с молив или пръст издълбайте дупка в средата, където ще поставите разсада. Полейте обилно разсада преди да го извадите от гнездата на разсадната форма. Поливането ще улесни изваждането и ще минимизира щетите по крехките млади корени. Добре напоената почва ще полепне по корените и ще ги пази от обезводняване по време на адаптацията в новата среда. Извадете внимателно разсада от гнездото му с помощта на ръчна лопатка, нож или каквото имате под ръка. Ако се налага да придържате растението, хванете го внимателно за листата, а не за стеблото. Откъснат лист се възстановява, докато прекършено стебло не се възстановява и растението умира. Разделете внимателно отделните растения, като имате предвид колко съда сте приготвили и, ако е необходимо, отстранете по-слабите разсади. Поставете по един корен млади домати във всяка работна саксия, като се стараете да го засадите малко по-дълбоко, отколкото е бил в разсадното гнездо. Принципът е, че там, където стеблото е покрито с почва, ще поникне корен. Това ще помогне на младото растение да развие по-богата и здрава коренова система, което значително ще помогне на растението да отгледа много и качествена реколта. Допълнете саксията с торф за разсади и внимателно я притеснете към растението. Полейте обилно с вода и поставете растението на защитено от директно слънце място за 1-2 дни, докато се адаптира към новата си среда. Можете да започнете да турите разсада с специализиран торф за домати, който ще осигурява необходимите хранителни елементи за добро развитие на растението по време на растеж и плододаване. Следвайте инструкциите за начина и периода на ползване и дозировката спрямо фазата на растенията ви. Ако растението надвиши 3 пъти диаметъра на саксията, в която сте го пикирали и времето все още не позволява да го засадите в почвата навън, можете да го пресадите още веднъж в по-големи саксии или друг вид съдове. Това беше всичко от мен за днес. Следвайте ни във Facebook и на страниците на нашия онлайн магазин на адрес www.botanica.bg. Довиждане и до следващия път!